Здравейте! В това видео ще научите основната идея на проекта, наречен Народен месенджер Gen4Me. Предвидената му стойност по време на продажбата, според експертни оценки, ще възлиза на 6 милиарда долара и половината от тази огромна сума, 3 милиарда долара, е предназначена за тези хора, които подкрепят създаването, финансирането и рекламирането на месенджера. Нашият екип в продължение на много години специализира в областта на успешни интернет проекти и продукти в областта на новите технологии. След като проанализирахме най-добрите стартъп проекти от последното десетилетие, стигнахме до извода, че най-успешните сред тях винаги се създават в нова технологична вълна. Тези вълни проистичат от потребностите на обществото за нови продукти и технологии. Фирмите, които са успели да въплътят новите идеи в живота, са натрупали милиарди приходи. Вероятно сте чували за първите 4 вълни в сферата на информационните технологии, а именно компютърната революция, повсеместното внедряване на интернет, появата на електронната търговия в началото на този век и най-накрая бързото развитие на социалните мрежи през последното десетилетие. Тези вълни са довели до появата на изцяло нови компании, чиято стойност достига десетки и стотици милиарди долари. Какво се случва на интернет пазара днес? Пазара е залят от петата вълна – мобилните месенджери. Тази вълна веднага обхвана стотици милиони хора по целия свят и силата й расте. За да разберем силата на тази вълна, нека погледнем темповете й на растеж. Графиката показва, че през 2015 година броят на потребителите на мобилни устройства значително надвишава броя на компютърните потребители. 3 милиарда души, използващи мобилни устройства – това е вече огромна армия. Но на Земята има повече от 7 милиарда души, което означава, че другата половина от населението на планетата ще вземе смартфони в ръцете си възможно най-скоро, тъй като напредъка не може да бъде спрян. Вижте още интересни статистики. Броят на потребителите на месенджери 3 милиарда до края на 2015 година надхвърли броя на потребителите на социални мрежи 2,5 милиарда. По-нататък тази разлика само ще се увеличава. Какво мислите? Защо е така? Отговорът е ясен. От сутрин до вечер хората общуват помежду си, у дома, на работа и дори на почивка. Естествената нужда на хората да общуват е основната причина за огромната популярност на месенджерите. С помощта на месенджер можем да говорим или изпращаме текстови съобщения, снимки, да обменяме аудио и видео файлове и това не ни струва абсолютно нищо. Ако възникнат нужди, после се появяват и фирми, които предлагат тяхното решаване. И естествено, на новите пазари тези нови фирми имат невероятни доходи. Месенджерът Viber е създаден от екип беларуски програмисти и през 2014 е бил купен от японска инвестиционна компания Rakuten за 1 милиард долара. Но истинският рекорд поставя месенджера WhatsApp, който през 2009 е бил създаден от Ян Кун, програмист от Украина. През февруари 2014 Facebook купува WhatsApp за 19 милиарда долара. След 2 години съществуване броят на потребителите на месенджера Telegram е достигнал 100 милиона души и капитализацията му сега се оценява на над 1 милиард долара. Впечатляващо, нали? Вижте, приятели, това е само началото на петата технологична вълна – вълната на мобилните месенджери. Собствениците на социалните мрежи осъзнават, че тяхната вълна залязва и търсят възможности да се присъединят към вълната на мобилните месенджери. В продължение на 2 години Facebook и Google отчаяно се борят за правото да купят месенджера Snapchat, създаден от двама студенти от Станфорд. Днес стойността на Snapchat се оценява на 10 милиарда долара. Павел Дуров, създателят на най-популярната мрежа в Русия VKontakte, сега се развива твоя собствен месенджер Telegram. Бъдещето принадлежи именно на месенджерите. Ето това е най-доходоносната вълна на нашето време. Именно за това през 2014 ние започнахме да разработваме народния месенджер Gen4Me. Какво означава народен? Това е първият месенджер, който се създава от хората, за хората, пари на хората и той принадлежи именно на хората. Всеки от вас може да се присъедини към неговото създаване, неговото популяризиране, както и неговата монетизация, т.е. придобиване на печалба. Има хора, които активно го тестват и рекламират и всички те трупат в портфолиото си акции за всяко свое действие. Ще сте вероятно много изненадани, когато узнаете, че когато се продават такива големи проекти като Viber, WhatsApp, Instagram, Skype и други, 95% от началния капитал на проекта принадлежи на големите инвеститори. В резултат на това, инвеститорите получават значително повече от разработчиците на проект. А в нашия проект, вместо един голям инвеститор,
инвеститор има много собственици на по-малки инвестиции, което означава акции. Предлагаме ви да станете част от Крауд Инвестинга или Народното групово финансиране за развитието и популяризирането на нашия месенджер. За да успеете, не се налага да бъдете гениален програмист. Нужно е само да станете съсобственик на месенджера и да започнете да действате заедно с нас. Основното предимство на този вид крауд финансиране се състои в факта, че финансирането е в много малък размер, който всеки от нас има в портфейла си. Привлекателността на нашия проект се състои в това, че в съответствие с партньорската програма ще получите пакети акции не само от собствения си бизнес пакет, но също така и за онези пакети, които хората купуват чрез вашата препоръка. Според нашите изчисления, след като се продаде месенджера за 6 милиарда долара, стойността на всяка акция ще бъде в размер на 3000 долара, и ние вече имаме много партньори в своя портфел с по 100, 1000 и дори 20 000 акции. Умножете тази цифра по 3000 долара. Впечатляващо, нали? И в заключение няколко думи за самия месенджер Gen4Me. Естествено, в него е заложена цялата основна функционалност на един месенджер от най-висок клас. Това са индивидуални и групови чатове, възможност за изпращане на снимки, изображения, гласови съобщения, аудио и видео файлове, геолокация. Ние планираме в най-близко бъдеще да имаме гласов модул за безплатни разговори и компютърна версия. Но това не е всичко. За гарантиран успех създаваме около месенджера цялостна система от мобилни приложения, необходими за повечето хора. Това е приложение за предприемачите, търговците, финансов модул за бързи парични преводи, биомодул за мониторинг на здравето. Това са и мобилните игри, които всички играят днес. С цел да се покаже привлекателността на проекта на потенциални клиенти, ние поставяме банерна реклама, обединяваща всички приложения на екосистемата заедно. Всичко това се нарича екосистема Gem. Ние сме уверени, че именно тя ще помогне да се привлече огромен брой потребители по целия свят. В това се състои основното предимство на проекта Gen4Me. Представете си, ако сега започвате да използвате, например, Messenger WhatsApp, тогава просто ще бъдете 1 101 му потребител. Дали ще се промени в действителност вашата финансова ситуация? Разбира се, че не. Ако разказвате за WhatsApp, Viber, Instagram на приятелите си, дали ще получите дори $1 за своите усилия? Определено не. Тези компании просто са се възползвали от вас. В проекта Gen4Me можете да получите пари за финансирането му и за рекламата му. Приятели, вероятно вече са ви правили предложения, които ще ви позволят да станете богати в бъдеще. Нашата основна разлика с тях е, че месенджерът Gen4Me не е далечна мечта, а реален, работещ продукт и високо доходоносен бизнес. Ние започнахме да създаваме нашия месенджер още в 2014 година, а в края на 2016 година планираме да го завършим напълно и да пристъпим към продажбата му на голяма компания или инвестиционен фонд. Още днес може да изтеглите Gen4Me в Play Google или App Store и всеки ден да наблюдавате как той се развива. Всеки ден можете да печелите пари от неговото популяризиране. И ние вече имаме стотици хиляди, милион потребители. И това е, разбира се, вашият основен приоритет. Именно след вас ще дойдат милиони. Присъединявайте се и постигайте успех заедно с нас. Ние вече сме на финалната права.